Здрасти, брат! Това зад мен не е Рио де Жанейро, това е българската версия Панчарево де Жанейро. В момента сме тук до община Панчарево и чакаме моя много добър приятел, битмейкъра, мюзикмейкъра, какво ли още не мейкъра, Вензи, който ще се изправи пред ново предизвикателство от моите приятели от Adventures BG. Нашия човек се задава, не знам защо, обаче реши да идва от общината. Вензи може да става общински съветник. Вензи, това ли е голямата новина? Не знам. Общинари ли си вече? Не, далече сме от общините, но да, това е яка община. Драго ми е много, че прие нашето предизвикателство. Приятели, любопитното е, че ти все още не знаеш какво ще ти се случи. Това сега ти кажа, моля те, не ме кари да съжалявам, че съм приел. Това може да е парашут, може да е бънджи. Тик с височините, как си? Зле. Аре, отваряй да видим директно. Аз съм ти подбрал нещо по-поносимо като за теб. Най-якия ден. Надявам се накрая да го кажа. Чисто да го твърдя това нещо, а не. Не, най-якия ден беше. Бил ли си на такова чудо, бе? Водно родел, вау! Не, никога не съм бил на такова нещо. Това е малко като флайборд. Не знам, okay. Флайборд си виждал. Да, познато ми е. Нещо такова, ще летим е така с една кошечка на гърба. Обаче трябва да ходим до язовир Батак. Имаш ли баски или нещо такова? Ами... Не си носиш? Не знам. Добре, ти си наблизо. Да. Аре отиде да вземаш ни бански и добре, да се мятаме. Ай. Вензи, дай да почнем от там. Какво ти е пълното име? Дългичко е. Винтислав, Милър, Алори, Принц, Ролан, пак Бунзе. Всъщност има и на други места по света, където хората си изписват цялото име, защото идеята е, нали, да удостоиш всички твои предци с... Поне докъдето ги знаеш. Да. Ами това между другото доста съвпада и с втори ми въпрос към тебе. Ти защо си шоколадо? Ами тъй като баща ми е нигериец, да, който е американец, всъщност афроамериканец, вече от над 30 години живее в Америка, но по принцип е родом от Нигерия. И защото майка ми не е. Тогава ще тях да съм по-тъм. Какво се води? Молат ли се води? Точно така, това се води молат. Още взето, както обичам да казвам, аз съм плод на 11 000 км разстояние любов. Велико. Аз съм плод на любов между Търговище и Варна, така че затова съм си останал бял. Добре, верен ли ми? Извинявай, че ще питам. Просто няма как да не го задам този въпрос. Кажи го отдалеч. Защото, примерно, има мит за черните, ама ти си шоколадо. Това значи половин мит ли е? Обясни ми го. Наистина не очаквах това. Що? Добре, да кажем така, никога не са се оплаквали от мене. И се надявам да са били искрени в това. Значи е полуверен ми това, така да кажа. Да. Ти как успяваш си винаги толкова усмихнат, човече? Аз съм позитивен, ти ме вземаш в малкия си джоб. Просто, даже като се усмихнеш, аз много харесвам и тук така, като присвиеш очичките и се чуя това как вижда в тия цепки, разбираш? Как го правиш? Истината е, че много често за усмивката се крият много по-тъжни неща, но с времето съм се научил да търся хубавото дори там, където много трудно да го откриеш. Станал ми е навик някакси да съм с такава нагласа. Не казвам, че аз нямам брейкдаунс, но се старая бързо да се оттърся от всичко негативно и да се усмихна, защото най-вече така аз се чувствам по-добре. А както знаеш, нали, когато човек се чувства добре, някакси всичко около него почва да сияе. Много ми е любопитно, защо така перспективен човек като теб все още не се е продал на лекия жанр. Ами... Знаеш какво визирам под лек жанр, но не желая да изричам тази дума, защото е много преекспонирана и сатанизирана. Защото вярвам в нещо и докато вярвам в това нещо, не искам да престъпвам вярванията си. От момента, в който съм започнал да правя музика, заставам зад всяка една от думите, които съм изпял. Вярно е, нямам чак толкова много песни, зад какво си примерно едни 15-тина да са. Но вярвам, заставам с цялото същество зад всяка една от тези думи и тези песни. Не усещам, че бих могъл да допринеса повече в въпросния лек жанър. Толкова, колкото бих могъл да допринеса в
в жанровете и в музиката, в която творя. Да, да. Аз обаче искам да продължа да те глождя за този лек жанр. Понеже ми е наистина любопитна гледната ти точка. Фактически, лекия жанр ли прави хората прости, или простите хора създават лекия жанр, ако ме разбираш въпроса. Къде е истина? Доста добър въпрос. Мога ли тук да започна за отговора ти с една много гениална мисъл на Моцарт, един гениален композитор от преди няколко века, който казва така: за да може една песен, една мелодия да стане наистина уникален хит, трябва или да може всеки кочияж да си я засвири, или абсолютно никой да не разбира за какво става. А Моцарт, ако не е друго, е правил хитачки. Да, правил е яко хитачки при това. И сега, нали, за да съм по-конкретен, музиката, която е по-лесно смилаема, по-лесно се консумира и по-голямата маса хора я слушат. Но не винаги количеството води пред качеството. Аз винаги съм залагал на обратното. Вензи, бъркат ли те с Венци, Венци? Да, случва се много често. Отиваш на участие, Венци, Венци. С коя песен? Е, става бе, потато си, бе. Я сега стига, човек. Си са, окей, сега, нали, както венката, нали, дашчето израсти, по-мога, нали, да го объркат нещо. Но, наистина, най-култовото объркване, което някога съм получавал, не мога да познаеш с кой. С кой са ме обърквали? Което ли си? С Криско. Да! Да, бе! Да! Да, бе! Да, да, да! Аз как мога да съм толкова добър, човек? Аз такъв си да и викам... Ти сериозно ли, бе, човек? Смисъл, аз, ето, Криско, аз. Пак като е са казали магапаса или нещо такова. Ама пак по-може там. Помоги. Вензи, сега ще се оправим ли без сценарий, а? Нямам никаква представа, аз съм завладян от гледката, защото наистина тук е... Мое добро, бе, брат. Вау. Гледа, има и някакъв къмпинг тук. Да, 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 да. И някакъв остров, маняк. Островът е велик. Здравейте, момчета. Добре. Супер, готови сме за действие. Аз съм Стефан. Аз съм Ицо, приятно ми е. Ицо. Венци, приятно ми е. Знаем кой си. Това са колегите, Сашо и Жоро. Приятно. Здраво ми е. Здраво ми, момчета. Значи, предполагам, първо трябва да се екипираме, нали така? Да, да се върчаме първо. Ицо, да ми кажеш първо, каква е разликата между водното родело и това чудо до него, флайборд? Разликата не е кой знае колко голяма, това нещо се управлява, просто има три струи за управление и баланс на тялото, другото нещо е с две струи, пак баланс на тялото. Основната разлика е, че флайбордът е атачнат за краката, закачен за краката, айде без английски, че не е много добър, и това нещо седиш свободно, като се едно караш мотор, колело или така. Седиш свободно, ама и падаш свободно, най-вероятно. Свободно, да, и седиш свободно, голям кеф е, и двете са просто... От кое се пада повече? Аз специално от флайборда падам много повече, не знам защо така, това ми е много лесно. Добре, аз ще започна с водното родело. Да, най-добре с водното родело. То строите му откъде? От тук идват? Строите двете са от тук и третата е ето от тук отдолу. Така че горе-долу се подпираш на три струи, може би затова ми е на мен е по-лесно. Да. А другото е с две. Добре, ми да го почваме, човек. Почваме. Не съм превъзбуден, ама ще стана. Това не беше много секси. Браво, браво, много добре! Браво! Браво, бе! Браво, бе! Обаче се отлепи, като виждаш как професионалист го прави, с такава лекота си викаш, ти от ли си, това е супер лесно, обаче съм сигурен, че всъщност е супер трудно. О, ето го, момчето!
Внимавай джета! Дръж да не те удари, дръж джета! Между другото доста добре беше. Май, по едно време тук целите ми предмишници толкова болят. Толкова болят, човек. Май, много добро. Много е добро. Само като тръгнеш да падаш, е тогава ти спира. Спира ти е къл, защото просто вече виждаш как се разбиваш във водата. Бензи, готов ли си? Виждам как се е свил като някакво котенце. Достраша ли те? Леле! Погледни просто за какво става дума. Предмишницата е двойна. Толкова много усилия има нужда да употребиш. За първи път е така иначе. После като свикнеш няма проблем. Ти не мога да го държиш лекичко, разбираш ли? Просто... Аз вече се облякох, отивам да видя бат Венци. Тук го виждам как вече пада от водното родело. Бат Венци нещо се затрудни на флайборд, затрудни се на водно родело и накрая му дадоха да кара джет като пенсионер. Моля те, хвани го. Виж какъв е флегматичен. Вау, обичаш високите скорости, виждам. Ти си голям търсач на силни усещания. Аз сега като един разследващ репортер да се втурна директно от мястото на събитието. Екипа на нашата медия Венци идва при тебе. Как беше? Нямам думи, наистина. Не мога да се опиша, трябва да се живее. Първо провала ми на флайборда. На флайборда беше такъв грандиозен провал. Деца казва, човекът се проваля, трябва да се провали грандиозно. А колко се задържа на водното родело? Ами не знам, но успях да видя, че се отлепих и може би в момента, в който видях, че вече се издигам прекалено на високо, не знаех какво да направя. Насираш! Директно. Значи много е важно на водното родело, това, което аз видях, е просто ръцете да си ги даваш напред, когато отиваш назад. И някак си наистина стойката ти е много, много важно нещо, стойката, защото от нея идва балансът ти, от нея идва стабилността, нали, в ползата, когато те издигне. То направо ми е мило да го гледам. Айде ти да се обличаш, Венци. Това е всичко от нас. Хора, ако епизод ви е харесал, цъкнете един сабскрайб на канала Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа. Толкова. Какво си давам зор и аз? Всичко е наред. Ще продължим да се трудим. Айде.